И 10 крачки по-късно ние отново седнахме на кафенце, понеже е много топло, наистина е супер топло. Направо се издържаме, обиколихме няколко магазина и си купихме сувенирчета. И сега ще пием кафе и ще пием и фреш също. Ще си починем още малко и после ще се разходим пак из уличките. Тук е много приятно, между другото, всичките острови. Този май най-много ни хареса, понеже сме си от Созопол и буквално ни напомня супер много на Созопол, защото има много хора, такъв семейно настроен остров е. Готино е, наистина много готино, пък другите бяха ни такива пусти все едно, нали? Нещо такова, да. И така, сега ще си починем още малко и после пак на разходка. Откри сме в Санторини, Митко. 9 натискай. Не е лошо, ама не кой знае. Кое? Ориза. Мене лещата не ми хареса. Честно? Има лайм. Харесва ли? Защо ме рибата? Оле, каква ми е голяма... Знаеш, каква ми е голямо челото? На видеото. Ние пак ядохме. Аз че съм снимала само как ядем. Навсякъде. Хората си помислят, че съм прасе. Ама... Да, прасе съм. Обичам да ям. Хапнахме сега вечеря, после ще седнем в единия бар, който е тук на кораба. И след това вече си лягаме, защото днес сме много изморени. Цял ден навънка. Не сме спряли от 8 сутринта. Се сме на някъде. И утре, защото и утре ще ставаме много рано. 6 часа е закуската. В 7 часа излизаме на остров Крит. Се става рано да се оправя, така че сега си, нали, разхождаме се, след това си мия косата за утре и най-вероятно ще лягаме, но ще видя, може и да ви снимам нещо. Добро утро, часът е 6:20 и ние отиваме на едната от организираните екскурзии на остров Крит. Да, днес сме на остров Крит и ще ви вземем с нас, естествено, да разгледате колкото снимам. В момента сме на кралството на цар Минус и разглеждаме. Супер топло е, между другото. Аз мисля, че ще студено и се облекох повече. Сега вървим. Митко, къде си? Митко, айде, че тръгнаха. И такива работи. Пак съм гладна. Обичайното. Не, шегувам се.
Ще се разходим, ще ви снимам още някакви кадри, ако изобщо ви е интересно. Нямам представа дали ще ви е интересно такива неща, но ще снимам. Какво пречи? Приключи обиколката, аз там не снимах последно, мисля, че да. Приключи обиколката на двореца и сега ни закараха до центъра и ние естествено веднага седнахме на първото кафе да си починем. Като пенсионери сме, между другото, така се чувстваме. Уж дойдохме на този круиз да се починем, обаче искаме да видим абсолютно всичко и малко се обезмисля почивката, трябва да се починем след това в действителност. Но доволни сме, няма да се оплакваме, както обичам аз да се оплаквам. След 1 час трябва да се връщаме. Мисля, че 1 час свободно време имаме. Ако мислите да идвате на остров Крит, не... Що смееш, бе? Слушайте, май кафето не работи. Аз ви излага, защото седиме тук. От колко време седим така? 10 на минути седим. И никой не ни обслужва, ние продължаваме да си седим, защото е на сянка, защото просто... Дали няма? Ние го харесахме, защото се изглежда много добре това кафенце, пък то няма никой накрая. И само май ще го сменя. Ще го сменяме. Но да. Ужас. Забравих си мисълта. Ако идвате на остров Крит, не си взимате екскурзовод, ако не ви интересува историята на... Какво беше? На някакви... На минус, не беше минус. Аз го казах по-назад във влога, трябва да сте го чули, но ако ви интересува, защото реално не виждате нищо красиво, освен на едни камъни. Това съм хейтърка само. Много кофти звучи. Но да, няма значение. Разходете се в центъра, по-готино е. Защото в момента сме в центъра. Отиваме да сменим кафето, защото тук май няма да пием кафе. Тръгваме си. Готино изглеждаше кафето, ама просто явно не работи. Ама днеска не е неделя, не знам защо не работи. Ще бил се обезводнил. Така ми вика, трябва вече задължително да седна някъде. Какво готино отзад. Там ли ще седнем? Готов е. Готов е. Хора, за малко. Чакайте, че мога дишам. Щяхме да си изтървем круиза. Направо чака да ни зарежат тук чисто. И сме тичали. Колко тичахме? Да, ще го 30 минути пеша. Ние го изтичахме за 7 минути сигурно. И най-накрая, ето го круиза. Ето там е кораба. Най-накрая отиваме. Така, след малко слизаме вече на Санторини. Изчакваме кораба. Най-вероятно ще вървиме моля. Ще слизаме с лодки. Сега ще ви покажа моя аутфит, който пръска панаира. Чакайте малко. Ето така. Много съм сладка с тази рокля, направо ще умра. Не съм самовлюбена. Към мен най-вероятно до половин час се надявам най-много да сме слизнали.
тук ще се прибрахме в стаята след този дълъг ден на Санторини. Острова ни хареса, супер красив е наистина. Както го виждате в Инстаграм, в Pinterest, наистина изглежда по същия начин. Единственото кофти, което беше, е, че местните, които са оттам, уличките, реално, които ги виждате на снимките, нали, пътечки, в смисъл минавате по тях, те просто са сложили едно въже и са написали private zone и не ти дава да минеш. В смисъл ти ги питаш любезно или не. В смисъл пак не ти дава да минеш, което е супер тъпо, защото те туристите идват главно заради гледките на Санторини. Не защото е уникална храната или не знам си какво, буквално е заради гледките. Но въпреки това, не знам, това си е тяхна работа си. Иначе самия остров супер красив, но до там. Нищо друго специално. Ако трябва, нали, от всичките острови, които обиколихме, може би най-много ни хареса. Кой ни хареса най-много? Санторини. Той е най-красив, обаче не... Миконос е супер красив, Санторини е супер красив. Родос е по-така тип българските курорти. В смисъл готин има чар, нали, такова със семейството да си отидеш. По-живи са, а другите са просто красиви, но си изкарахме супер добре. И тук приключвам и влога. Не знам как ще го обработвам, нали, на колко часто ще го пиша, но това е последния ни ден тук. Последната вечер по-скоро, защото утре рано сутринта трябва да напуснем каютата и кораба, съответно. Затова приключвам влога. Надявам се да ви е било интересно. Не знам колко това успях да снимам и на каква степен ще проследите хронологията, но се надявам да ви е било, поне да ви е било интересно за гледане и ще се видим следващия път. Евентуално, ако има такъв. И чао!